Социалистите в Хасково застават зад Атанас Зафиров. Централната избирателна комисия назначи състава на районната избирателна комисия Кърджали. От ГЕРБ обжалваха решението. Столичани спечелиха тазгодишното издание на лекоатлетическия крос Ванко Дяков. Добър вечер на 9 септември. Вие сте с новините на ЕТВ. Малцина социалисти отбелязаха паметния за тяхната партия 9 септември в Хасково. От ръководството на общинската структура заявиха, че са по-обединени от всякога и застават плътно зад формацията на Атанас Зафиров. Едва 7 души от БСП Хасково почетоха събитията от 9 септември 1944 година. Това стана с едноминутно мълчание и поднасене на цветя пред паметника на загиналите в борбата срещу фашизма през Втората световна война в парк Ямача. 9 септември е част от историята на България и заслужава нашата почет. Малко хора сте обаче, виждам. Това е ръководството на БСП, което днес отчете и изрази своята почет и поздрави другарски, нашите другари. От местната структура на партията заявиха, че застават зад Атанас Зафиров, който беше водач на червените на последните избори в областния град. БСП ще се яви обединена и мобилизирана на предстоящия вот на 27 октомври. Националният съвет на БСП взе решение да участваме в коалиция БСП Обединена левица с председател Атанас Зафиров, който беше избран за временно изпълняващ функциите председател от Националния съвет на партията. Всички в Хасково ли подкрепят това ваше решение? Да, структурата е обединена, структурата е запозната и с решението на Националния съвет. Вчера, преди два дни излезе решение, че областните председатели от цялата страна също изразяват своята подкрепа към временното ръководство на партията и заедно и мобилизирани влизаме в предстоящите избори. Междувременно формацията зад Корнелия Нинова регистрира днес БСП в ЦИК. Нинова все още не е залечена като председател на партията. Тези дни се чака съдебно решение за това, кой има право да представлява столетницата. В Кърджали ГЕРБ обжалва състава на районната избирателна комисия пред Върховния административен съд. Той бе определен от Централната избирателна комисия. Беркант Бързат от ДПС без Пеевски е назначен за председател на районната избирателна комисия в Кърджали. Решението е на Централната избирателна комисия, тъй като представителите на партиите и коалициите преди това не се разбраха. То обаче бе обжалвано от областния координатор на ГЕРБ Цвета Караянчева. Тъй като един от членовете на ЦИК си позволи да изчете състав на РИК Кърджали, без въобще да се съобрази с протокола, който ние подписахме и заседанието, което проведахме при областния управител. Там нашето предложение беше за Петър Захариев за председател. Според политическа партия ГЕРБ, Петър Захариев има дългогодишен опит в ръководството на комисията, включително и на предишните парламентарни избори. Тук не става дума за коя партия е председателя. Въпросът е принципен. Независимо коя политическа сила беше посочена за председател, аз пак щях да обжалвам, защото начинът, по който е взето решението, е според мен немотивиран и в нарушение. Очакванията са Върховният административен съд да излезе с решение по жалбата до два дни. Междувременно РИК Кърджали вече встъпи в длъжност съгласно решението на Централната избирателна комисия. Районната избирателна комисия в Смолян стартира работа. Съставът ѝ беше определен с решение на Централната избирателна комисия. За председател е назначена Венета Русева. Почти целият състав на районната избирателна комисия и двамата заместник областни управители Андриан Петров и Красимир Дъскалов участваха в кратката церемония, с която бе дадено начало на работата на комисията. Петров прочете решението на ЦИК за състав и ръководни органи на РИК. За председател е определена адвокат Венета Русева от ГЕРБ СДС. Заповядайте решението на Централната избирателна комисия. Господин Дъскалов ще ви връча официалният печат, с което можете да започнете своята работа. Районната избирателна комисия се състои от 13 членове. Заместник-председателите са 4-ма. Добрин Тодоров в Раждане, Костадин Чаталбашев в БСП, Боян Симеонов в ППДБ и Соня Коджебашева от ИТАНА. За секретар на РИК Смолян е назначена Таня Светлинова от ДПС. От свое име и от името на целия състав на районната избирателна комисия
поемам ангажимент да работим за спокойното провеждане на изборите на 27 октомври 2024 година, разбира се, като се уповаваме на закона. В състава на районната избирателна комисия са включени колеги с изключителна компетентност, с много опит в изборния процес. Затова аз смятам, че ние ще оправдаем доверието, което ни е гласувано. Първото заседание на РИК беше свикано тази вечер. От областната управа обещаха на комисията пълна логистична подкрепа. Работна група от няколко министри трябва да предложи трайно решение на проблема с паркингите за тежкотоварни автомобили по граничните контролно-пропусквателни пунктове в страната. Това разпореди премиера Димитър Главчев. Също така трябва да бъдат разгледани възможностите държавата изцяло да поеме управлението на буферните зони, които като прилежаща инфраструктура са свързани с контрола на границата. Работната група, която ще решава проблемите с паркирането по границата, е създадена от министър-председателя Димитър Главчев. Целта е да бъдат предприети спешни мерки за облекчаване на трафика, максимално да се намали времето за изчакване, да се осигури равнопоставеност на товарните превозни средства и предвидимост в процеса на обработката им. До края на септември трябва да бъдат предоставени резултати от дейността и извършените проверки. Служители на НАП вече са проверили буферните паркинги за тежкотоварни автомобили, разположени пред граничните контролно-пропускателни пунктове Лесово, Капитан Андреево, Русе и Видин. От страна на НАП нарушения не са установени. Предстои да станат ясни резултатите от проверката на ДАНС, която също беше разпоредена от премиера. Работната група ще бъде ръководена от вице-премиера и министъра на финансите Людмила Петкова и в нея участват министрите на регионалното развитие и благоустройството Виолета Коритарова, на транспорта и съобщенията Красимира Стоянова, на земеделието и храните Георги Тахов, изпълнителните директори на Националната агенция за приходите Румен Спецов, на агенция Митници Георги Димов и на главна дирекция Гранична полиция към Министерството на вътрешните работи Антон Златанов, също и доктор Светлозар Патарински, изпълнителен директор на Българската агенция по безопасност на храните. Жена стреля 7 пъти с незаконно оръжие при скандал. Екшенът се разиграва в харманлийското село Доситеево. Пострадал е мъж, който е настанен в болницата в Харманли. 46-годишна жена и мъж на 35 години са били задържани след скандал с друга двойка в харманлийското село Доситеево. Сигналът за екшена в центъра на населеното място е подаден минути след 21 часа на 5 септември. От полицията съобщава, че разпрата възникнала с друга двойка, жена на 48 години и мъж на 43, и бързо прераснала в сбиване. По време на скандала жената от втората двойка произвела 7 изстрела във въздуха с газов пистолет. За оръжието тя не успяла да предостави разрешително. Оръжието е иззето от униформените полицаи, избиването е прекратено. При мелето е пострадал и мъжът на жената стрелец, който е откаран в харманлийската болница без опасност за живота. По случая е образувано досъдебно производство за нанасене на телесна повреда. Първо транспортиране на пациент с въздушна линейка бе извършено в Кърджали. Хеликоптерът е бил поискан от болницата за жена с мозъчен кръвоизлив. Екип на спешна помощ по въздух кацна с хеликоптер в района на парк Простор в Кърджали. Искането за въздушната линейка е постъпило в Центъра за спешна медицинска помощ от многопрофилната болница доктор Атанас Дафовски тази сутрин. Става въпрос за 44-годишна жена с мозъчен кръвоизлив. Молбата за помощ по въздух е била одобрена сравнително бързо и организирана в добра координация, а времето, за което се взима разстоянието по въздух от Кърджали до София, е около 50 минути. На тържествена церемония бе връчено отличието почетен гражданин на Хасково. Званието получи доскорошният директор на Хасковската противопожарна служба, старши комисар Николай Вълчев. Тържествената церемония се проведе в театър Иван Димов. Тя бе открита от председателя на Общинския съвет Таня Захариева. На 8 септември нашият красив и неповторим град празнува своя ден. На този ден ние отправяме молитви към съкрилницата на Хасково, Пресвета Богородица, да дари здраве, мир и благодат. Кметът Станислав Дечев също приветства Хасково и по повод празника на града. Вече имам достатъчно опит и виждам, че Хасково успява само и единствено, когато сме заедно.
и в тревогите, и в празниците, и в радостите, и в делниците, и в работата. Затова искам да благодаря на всеки един от вас, на жителите на града ни, за работата, която дадат към нашия град. Защото всеки един проект, и големите, и малките, и всяко едно нещо въобще, което се случва тук, ги правим всички ние. С решение на Общинския съвет тази година за почетен гражданин на Хасково бе обявен доскорошният директор на Регионална дирекция пожарна безопасност и защита на населението, старши комисар Николай Вълчев. След като получи отличието си, старши комисар Вълчев писа пожеланието си в книгата на почетните граждани. Благодаря ви за високото отличие. Това е голяма чест за мен и го приемам като колективно признание на всички хасковски пожарникари. Желая ви модерно бъдеще и просперитет на моя град. Нека Богородица да бъде над жителите и гости на град Хасково. С отличието почетен знак на Хасково тази година бе удостоена народната певица Илка Александрова. Благодаря на Бог, който е решил точно на мен да даде това призвание, да бъда посланик на българщината, да бъда радетел за това фолклорът ни като наша идентичност да се съхранява, да се запазва и малко поколение да знае корените си и да не загубим България. Загубим ли фолклорът, ние губим България. На церемонията бяха връчени още три отличия. Наградата «Учител на годината» в гимназиален етап бе за старши учителят по английски език в езиковата гимназия професор доктор Асен Златаров Красимира Педева. Отличие за изключителни постижения и принос в областта на образованието за 2024 година получи Маргарита Топалова, която е директор на професионалната гимназия по дървообработване и строителство Цар Иван Асен II. Наградата «Културен деятел на годината» в областта на сценичните изкуства заслужи ръководителят на школа за народно пеене Зора Зорничка и женски хор Зора Зорница към Народно читалище Зора 1982 в Хасково Иванка Топузова. Хиляди пяха с Дивна и Мария Илиева на последния концерт от програмата за празника на Хасково. За финал небето над града бе озарено от пишно пиротехническо шоу. С грандиозен концерт завършиха празниците на града. В деня на Хасково, 8 септември, на сцената на комплекс Спартак се качиха Дивна и Мария Илиева. Първо пред хилядите фенове препълнили комплекс Спартак излезе младата звезда на поп-музиката в България Дивна. Тя изпълни свои песни, както и световни хитове. Ти не можеш да ме спреш, да танцувам цяла нощ. Не можеш да танцуваш цяла нощ. Ти не можеш да ме спреш, да танцувам цяла нощ. След Дивна на сцената излезе кметът на Хасково Станислав Дечев, който поздрави всички жители и гости на града. Позволите ми с цялото си сърце да пожелая на всеки един от вас да бъдете здрави, да се радвате на щастливи семейства и да продължавате да носите Хасково в сърцето си. Заедно доказахме, че Хасково може. Честит празник, Хасково! Последва шоуто на Мария Илиева. Поп-дивата зарадва публиката с някои от най-големите си хитове. Честит празник, скъпи приятели! Толкова е хубаво да празнуваме заедно на този свят ден, рождението на Пресвета Богородица. Бъдете здрави, много щастливи и много обичани. И вас ако нямам, значи нямам нищо. Публиката не спря да пее заедно с изпълнителката на хитовете Лунен сън, Нищо, Стерео стая, Видимо доволни и All Right. За финал небето над Хасково бе осветено от пищна заря.
Демонстрации в Хасковската детска градина Звънче проведоха пожарникари. С инициативата стартира седмицата на противопожарната безопасност в Хасково. За първи път в кампанията се включиха и доброволци от Спасителен клуб за бъдеще. Инициативата на областната дирекция пожарна безопасност и защита на населението стартира с образователни клипчета. По интересен и забавен начин малчуганите разбраха как да реагират в случаи на бедствия, като наводнения, пожари и земетресение. След това децата тренираха и готовността си за евакуация в случай на пожар. Децата са много развълнувани. Винаги се вълнуват, когато влезнат странични специалисти в нашата детска градина. Но за пожарната това е атракция за тях, но въпреки всичко те наистина знаят какво се случва. Пред детската градина децата разгледаха противопожарния автомобил, пръскаха с вода и можеха да разговарят с служителите на пожарната. Инициативата е традиционна и е по повод професионалния празник на огнеборците, който отбелязваме на 14 септември, Кръстов ден. Преди всичко е полезно, за да можете да реагират правилно, не дай си, ако се случи някое бедствие или пожар. И другото, което искаме чрез тази инициатива да направим, е да ги запалим по нашата професия от най-малка възраст. За първи път в кампанията се включиха и доброволците от Спасителен клуб за бъдеще Хасково, които подпомагаха погасяването на големите пожари в региона това лято. Разказахме им за доброволчеството, да знаят с какво се занимават доброволците, как помагат на пожарникарите и да ги подготвим за една бъдеща нова смяна. Утре седмицата на противопожарната безопасност стартира с демонстративно занятие за реакция при катастрофи. На 13 септември в Хасковската пожарна служба ще има и ден на отворените врати. 4 банди ще участват в тази годишното издание на Кошера Рок Стейдж в Хасково. Фестивалът ще се проведе в партньорство с рокерите от клуб Атрокс. Победителите ще получат парична награда от 1000 лева за заснемане на видеоклип към авторско парче. Кошера Рок Стейдж ще се проведе за четвърта поредна година в Хасково. Фестивалът е за изпълнение на авторска музика и текст. Той се реализира по програмата Културни инициативи на Община Хасково. Организатор е Алианс за регионално сътрудничество и развитие. Този път мястото ще бъде в мотоклуб Атрокс. Малко е далече от града, но пък считаме, че тази колаборация ще бъде изключително успешна. Каузата е да се създава нова и авторска музика. Искаме да мотивираме музикантите и изпълнителите да правят собствена музика, а не само кавари, защото колкото и да е хубава една песен, не може да слушаме само нея. И виждаме, че много добре се получава, когато си повярват и когато започнат да включват и въображението, креативността си, резултатите наистина са страхотни. Тази година във фестивала ще участват 4 групи. От Хасково това са Arrogance и Ади Band, от Пловдив Sex Junkie и Rock Stage от Стара Загора. Голямата награда, да, тя е парична, но се дава само за изготвянето на видеоклип на група, която ще бъде избрана този път с гласовете на публиката, с гласовете на организаторите, ние като Сдружение Алианс за регионално сътрудничество и развитие и гласовете на мотоклуб Атрокс. Рок-фестивалът ще се проведе на 14 септември в събота от 18 часа. Входът е свободен. През изминалите 3 дни родопският град Неделино беше домакин на национален фолклорен фестивал за двугласно пеене и народна песен. В 23-тото му издание участваха близо 4000 изпълнители от страната и чужбина. Индивидуални изпълнители, песенни и танцови състави, групи с автентичен фолклор завладяха сцената в Неделино. В основата на фестивала е характерният неделински двуглас, който се изпълнява само в района на Неделино. Ние правим всичко възможно с Пловдивската академия, с Великотърновски университет, да запазим и съхраним неделинския двуглас, за да може той да се предава на поколенията, тъй като голяма част от песните не са нотирани, не са така текстоописани, а се предават от уста на уста. Неделинският двуглас вече официално е част от учебната програма на Академията за музикално, танцово и изобразително изкуство в Пловдив. И сега в учебната програма на обучаващите се в изпълнителско изкуство фолклор народни песни, народните изпълнители задължително
Два семестра учат и неделенското глас. Голяма роля за съхраняването и продължаването на традицията има местното читалище Светлина, където с децата работи Елка Доганова. Аз пея двуглас, може би, от 4-5 годишна, от как се помня. Мен ме е учила моята майка, моите по-големи сестри и така и до ден днешен аз си пея неделински двуглас. И така аз научих и моите деца, моите внуци да пеят също двуглас. Елсой вечер при мрак, е на вода лоши. През годините фестивалът се разраства и на сцената в Неделино се представят фолклорни изпълнители от десетки читалища в страната. Участват и международни състави. Тази година гостите бяха от 10 държави, включително далечна Индия и Мексико. Това прави фолклорният празник още по-пъстър. Общинският детски комплекс в Кърджалищ се готви усилено за новата учебна година. Тя ще бъде открита в началото на месец октомври. Малко преди това ще се проведе Ден на отворените врати. Участие в 38 конкурса и завоювани 103 награди отчитат от Общинския детски комплекс в Кърджали за изминалата вече учебна година. Реализирахме всичко, което бяхме си поставили за цел. Пряката работа с деца се развиваше в 20 педагогически форми. С задоволство мога да кажа, че имахме над 500 записани деца, които целогодишно посещаваха нашите форми. Подаването на заявление за новата учебна година продължава до 30 септември. Безплатните занятия, които предлага детския комплекс, са кръжочни форми по етнография и краезнание, школа по изобразително изкуство, музика и танци, театрално студио, математика, информатика и спорт. Общински детски комплекс в годините се утвърди и едно наистина привлекателно място за всички деца, които искат да развиват, да откриват и да развиват своя талант, да надграждат своите знания и умения, да срещат нови приятели, да имат място за изява. В детския комплекс ще се проведе и Ден на отворените врати. Последната седмица на септември по традиция ще направим Ден на отворени врати, където и децата и родителите могат да дойдат тук на място при нас, да се срещнат с нашите колеги, да видят кабинетите, в които ще се занимават децата, така и да получат повече информация. Новата учебна година в ОДК ще стартира на 1 октомври. Сея на Хасково записа първа домакинска победа в шампионата. В матч от 6-ти кръг на първенството Хасково се наложиха с 1-0 над Загорец. Единственото попадение реализира резервата Ахмед Осман. Столичани спечелиха таз годишното издание на лекоатлетическия крос Ванко Дяков. Най-бърз при мъжете бе Мирослав Спасов. От жените първа разстоянието от Димитровград до Хасково измина 16-годишната Памела Ени. Пресет един състезатели се включиха в 39-то издание на лекоатлетическия крос Ванко Дяков. Стартът по традиция бе в Димитровград. Постепенно водачите в колоната се отделиха от останалите състезатели. Георги Георгиев дълго време бе първи, но преди Хасково той бе изпреварен от Мирослав Спасов. В крайна сметка столичанина триумфира при първото си участие в този крос. 29-годишният атлет пробяга трасето за 53 минути и 54 секунди. В момента ми е първо участие на това трасе. Лично на мен много ми допадат. Даже леко баиристи също харесвам. И бих повторил, да. При дамите най-бърза бе 16-годишната софиянка Памела Ени. Тя премина разстоянието от около 14 км за 56 минути и 58 секунди. Много ми хареса трасето. За първи път ми се случи да бягам по такъв главен път. Честно казвам, много ми хареса. Имаше тежки участъци, но като цяло беше супер. За призьорите в отделните възрастови групи имаше награди от Община Хасково. Така се разделяме. Останете с програмата на ЕТВ. Хубава вечер!